Земеделските производители излизат на национален протест заради решението на парламента да не бъде продължена забраната за внос на зърно от Украйна. Блокади на пътища ще има в цялата страна. Пламенка Тонева на мястото, където се събират в Русе. Тя ще ни каже исканията им и как може да се минава през Дунав мост. Пламенка, добро утро! Добро утро и от нас. Обстановката в района на граничен пункт Дунав мост при Русе към момента е спокойна. Не такава обаче ще остане след около час, когато фермери от цялата страна ще блокират движението за около 2 часа. След това то ще бъде отворено за около час и отново от 14 часа до към 16 часа то отново ще бъде спряно. Припомняме, че към зърнопроизводителите, както и на други места в страната, се очаква да се присъединят животновъди и производители на плодове и зеленчуци, както и пчеларите. Протестът е срещу отмяната на забраната за внос на пшеница, царевица, слънчоглед и други култури и други стоки от Украйна. Освен временната блокада на движението в района на Дунав мост, ще има и шествие на земеделска техника. Както виждате, започнаха постепенно да се събират. Движението е натоварено, има силно полицейско присъствие, но натоварено движение, както казах, но все още е отворено към момента. Очаква се то да бъде блокирано в 10 часа. Към вас, колеги. Благодарим ти. Малко допълнение към информацията. Обявените блокади на протестиращите ще са на 47 места в страната, като началният им час, както разбрахте, е 10. Протестите ще включват блокиране на гранични пунктове и главни пътища. Утре протестите ще се преместят и пред Министерския съвет в София.